Здравейте, приятели! Аз съм Мартин. В момента се намирам в Ловеч и реших да ви разкажа за подземия, пещери, бункери. Общо взето Ловеч е пълно с подземия, лабиринт е направо. В смисъл има място за целия град да влезе отдолу, ако се наложи. Още като дете съм влизал в тези места и ги знам, но за някои хора това е непонятно. Някои от пещерите са естествени, други са изкуствени, създадени от армията, използвани още за складове, за бомбоубежища при нападения, ако се наложи. И днес съм решил да ви запозная с тях. Видеото, филмът ще е няколко части, тъй като целият град е в такива места и аз съм решил да ви запозная. Да тръгваме. Знам ги от времето, когато бях в армията, са ни ги показвали, това са бомбоубежища. Тук може да влезат много хора, по-нататък ще ви покажа коридор дълъг с пейки. Хората може да сядат отляво и отдясно. Тук мисля, че пак са санитарни възли това. Не съм много сигурен. Има и отдушник горе, нещо като прозорец. Продължаваме напред. Тук ви приличат пак на санитарни възли. Може и нещо друго да е било, не съм много сигурен, защото не е останало много. Но като гледам, може и да са карцери всъщност, не знам нищо за лошите. Но нещо такова, не е нещо друго. И тук така. Тук тези двете помещения се свързват с един вход. Сега ще влезем на друго място. Само вижте в каква скала, висока е около 60 метра, айде плюс-минус, се намират тези бомбоубежища, господа. Дами и господа, извинявам се. Тук е заключено, както виждате. Някои от тях са секретни, както казах, но други вече не са толкова секретни. Вижда се пушек, имало е живот тук някога. Една метална врата. Майче има някой вътре. Втора. Има кученце. Има бар. Още една гъдната врата. Има куче. Не се бой. Чак. Чуки. Развали ми. Тук има една стаечка за врата. Ето за този коридор ви говорих аз. Тук имаше преди пейка отсам и пейка отсам. Сядаше се отляво отдясно. Страшно е. Ще влезе още малко по-навътре. Тук също има от тези стаечки с коридори. Истински лабиринт е. Можете да се загубите спокойно. Тук има някакви огромни гради, може да видите. Това е било нещо като врата. Коридорите са много, продължават навътре. Но мисля да спра до тук, защото е страшно. Ако ви е интересно, може да направя и друго видео с... Ще си взема компания да не съм сам, защото сам не е много приятно. Тук има още коридори, тук ли зидове. Там се вижда една дупка, в която също има стена и дупка навънка. Ако ви е интересно, абонирайте се за моята общност.
за канала ми и ще има още такива видеа. Ще ви разкажа много. Не на празно е столицата на комитетите, апостол не на празно е избрал този град, Ловеч. Връщам се тук, понеже преди малко фанахме там. И искам да ви покажа тук някакви стаички. Най-вероятно тук са били. Тези стаички са за най-големите изгъзъци от всичките. Много са добри. Чакай се променя осветлението, че добре. Отслабваме осветлението, затова няма да стоя много. Както виждате, тук най-вероятно някой е живял. Има много неща. Мръсоти и книга ли това? Не, машинка за подстригва, някой се е подстригвал. Излизам и отвънка ще ви обясня какви видеа мисля да следват от тук нататък в канала ми. Ще ви покажа от другата страна също има много убежища и пещери естествени, използвани от хора за складове. Някои от тях са заключени. Има портали огромни като ето ония блок от среща. Такива големи портали. Все едно влизаш в замък някакъв. Не забравяйте да се абонирате за подобни видеа.